Преди няколко месеца вашата организация беше първата, която поиска промени в закона за тютюнопроизводителите. Една от тях беше създаването на регистър на реалните тютюнопроизводители. Държавата вече направи стъпка в тази посока. Предстои да бъде създаден такъв. Какво ще се промени, когато това стане факт? Ами в момента тече регистрация. Това не е точно регистрация, а събиране на база данни. И понеже от 2009 година насам не съществува фонд тютюн, никъде не се води отчетност на момента производителите, които се занимават с тютюн. И това правителство реши да се направи една база данни, за да могат до година или по-до година въз основа на тая база данни да се дават пари на истинските производители, които в момента се занимават с производство на тютюн. Както знаете, получаваме едни пари за референтен период. Тези пари отиват в джоба на хора, които даже не са сънували тютюн. Обаче знае ли, че като влезем в Европа ще има някакви такива пари? И си ги получават човека, който си произвежда, изнемогва. В момента вече е на половина регистрацията на тютюнопроизводителите. Смятаме да подадем молба до Министерство на земеделието да удължат срока, защото само, например, мога да дам за община Каолиново, където са 1200 тютюнопроизводители, които трябва да се регистрират, в момента са минали 500. Момчето, което работи, и работи до 7 часа и въпреки той за деня, които са дошли, му остават. Молбата ми ще бъде към господин Абазов, заместник министър, защото той лично се занимава с тютюна. Второто нещо, което предложихме за промяната на закона за тютюна и тютюновите изделия, в момента се дообработва и до почване на новата кампания ще мине през Народното събрание. Защо поискахме това? Защото ето сега, като се прави тая база данни, някои хора нямат документи на ръка, че са работили тютюни, че са го предали, защото са предадени ей така на някой, който е решил, че има пари и купува. Това беше се получило с промяната на закона. Ние тогава много се зарадвахме, че се либерализира пазара, че можем да си продаваме по-скъпо тютюна, обаче това нещо явно и ние грешно сме го разбрали и те, с които тръгнаха да купуват, грешно разбрали, защото рикошира пак върху производителя, а не то, с който купи тютюна. Да има някаква отчетност, нали, на фирмите, които купуват на територията на България, да има отчетност на истинския тютюнопроизводител, който се занимава с тая дейност. И смятам, че с новия закон това ще стане. Изяви желание, нали, правителството да плати някаква сума, освен референтните, на истинския производител, но това ще стане след като се направи тая база данни. Понеже няма как да се плати, искам това изрично да го кажа, някои хора си мислят, че като се запишат в тая база данни с тютюна за 2013 година, че ще им се плати някаква сума за 2013. Искам изрично да го кажа, че няма да се получават някакви пари за реколта, произведена 2013 и предадена 2013 и 2014, тази зима става въпрос. Тя е само ще се води като база данни, просто да се знаят колко тютюнопроизводители има в България. И тази година вече истинската регистрацията, която в момента правим с тютюна и с договорите, надявам се, в бюджета да се сложат някакви пари за тази реколта и след като приключи кампанията март месец 2015, истинските производители да си получават някакви пари. За референтните искам да кажа, че от предишното правителство са нотифицирани. Ходих и аз, присъствах на една среща в Брюксел. Тя ще си продължава, но България, това правителство изяви желание, че няма да спре да подава някакви искания да се променят годините или да се плати на истинското производство. Надявам се новия Европарламент да прояви някакво разбиране и към тютюнопроизводителите в България и да влезе в... и да просто да прояви разбиране, че държавата да си плати на истинския производител, а не на тези, които не работят, пък получават едни пари.
Ясно ли е всъщност, поне за вас като председател на организацията, ясно ли е колко са реалните тютюнопроизводители в Шуменска област, макар и неофициално? Вие знаете ли? Ами да ви кажа, истинските в момента, които произвеждат за цяла България, са някъде около 30 000 семейства. Цяла България, а колко са тези, които получават субсидии? Много повече. Ами, за референтен период получават 51 000. Наполовина са истинските, наполовина са тези, които взимат неправомерно пари. Точно така е. Защо се чакаше толкова години да бъде създаден този регистър? Еми, защото... Защото го имаше, нали? Имаше. Имаше си го, имаше си фонд тютюн. Обаче предишното правителство на господин Бойко Борисов, като влезе на власт, искаше да премахне явно всичко, което е свързано с миналото, и спряха и фонд тютюн. Сега, Европа, да, не иска да се работи тютюн, но... Това е социалната политика на България, това е хляба на нашия народ. Така че просто не можахме ние да разберем защо все пак можеше да остане някакъв отдел към Министерството на земеделието, както ето в момента се върши по един човек и се регистрираш. Това не струва кой знае колко пари на държавата. Махнаха го, нямаше отчетност, няма как да се води и няма как да се такова. Явно, не знам, просто на някои хора им е било угодно да се получават тия референтни пари. Има ли още промени, за които настоявате в закона за тютюна и тютюнопроизводителите? Ами... Необходими такива, за да се изчистят при вас нещата? Да ви кажа, закона, който е в момента в България, е писан преди 20 години и никой не го е променил, не е добавил нещо ново, само са махнали от този закон. Фактически махат се лицензионния режим за фирмите, освобождава се пазара и не се води никаква отчетност, взема се на база едни години там 7, 8, 9. Явно за тия години някой е знаел, че ще се получават някакви пари и може би има половината килограми са кухи обеми за мене. Защото аз виждам в нашите райони, в нашите села, кои получават пари, ами този човек никога през живота си, семейството му не е мирисило мирис на тютюн. Само го е видял, като минава покрай пътя. Значи някъде нишката са къса и надявам се сега с тая база данни от сега нататък и да се променят нещата. Не да се върни това, което е било преди 4 години, обаче помислете, че 100 милиона за тютюна, ако се разпределят свързано сега с производство, хората за килограм тютюн ще получават, специално за нашия район и Кабакулака, ще получават по 3 лева. И никой никога няма да чуе нито за тютюнопроизводител, нито за някакви протести или за стачки. И между другото мога да кажа, че тук за нашия район не искам хората от нашите райони да се влияят от това, което в момента се пише за Южна България, че някой щял да протестира, че не знам. Аз поддържам с колегата председател на Сдружението на басмите в Южна България. Никога той не ми е казвал, давайте, ставайте, ма подкрепайте. В момента, като се почне да се говори за някакви протести срещу изборите, да знаете, че това е на политическа основа, нашето сдружение няма да подкрепи никакви протести, може би до есента. В момента си получихме референтните, работата ври и кипи, лехите са готови, след няколко дена тръгват машините да разсаждат, изобщо не е време нито за протести, нито за стачки, така че не се влияйте от приказките на някои господа, които имат някакви други амбиции.